Do you feel lucky, punk? Бум! Помните ли тази реплика на Дъри Хари? Мръсния Хари? Клинт Иствуд. Като мръсния Хари. Ченгет отмъстител. Харесвам го този пич. Любимо ми е момента, в който стария разкарал се убиец Уилям Мъни поглежда тъмното небе и бавно отговаря на любопитния си фен, казвайки: убивал съм всичко. Това, разбира се, е киноизкуство. Къде е такива герои в наше време? Чувстваш ли се щастлив, мръсник? Днеска рожден ден има Бойко. Тулупа. Рано гледам такива бойковисти как качват пожелания за рождения ден. Да са първи, той има кой гледа. Да каже на вожда: ние отразихме това велико събитие. Аз вярвам на този човек. Какво ще правите без Бойко, нещастници? Пълно е с бойковисти. Няма да развивам темата. Всичко това е прекалено гнусно, пределно ясно на всички, които повече или по-малко живеят в съвременна България. Майко, как се направи? Няма да ви говоря много. Общо взето има едно международно събитие, което леко ме обнадеждава. Евреите нещо подскачат на Иран. Може да се случи нещо интересно. Нещо глобално, нещо крайно. Нещо с голяма разрушителна сила. И да се почне от някъде. Защото това, което е най-логично, в смисъл, или да има край, или да има един ужасен край. Едно от двете. Ново начало няма да има със сигурност. Макар че трябва да отдадем признанието на Дебелия, че как методично работи точно както трябва, точно когато трябва, в развитие на структури. Аз по принцип прогнозирах, че ще бъде първа политическа сила на предишните избори. Сега, без да има претенции за някакъв политолог, социален антрополог или някакъв вид анализатор, съм убеден, че ако е жив и здрав, той ще спечели следващи избори. По проста причина, че се отнася сериозно и действа сериозно. А пък, който както иска да го одумва. Все пак, народа е казал: без глава затрива. Или внимай какво се пожелаваш, че не мога да платиш цената. Да живее България!